Господин Хамид, противоречите си. Когато ние казахме от тази трибуна и когато аз казах, че става въпрос за човек на ДПС, вашият заместник, председател на парламента, Йордан Цонев, с прозвище на ефтин алкохол, тук е така отзад, ми обясняваше как това било неистина, защото не бил човек на ДПС. Вие току-що излязахте и си признахте също нещо и ме обвинихте, че съм лъжец заради това, че съм казал истината. Господин Хамид, сега ще кажа още някои истини за вас. Не за вас персонално, а за вашата формация. Вие сте тумор в политическата система. Вие сте вредни за България. Вие сте вредни за българския народ. Вие сте вредни за вашите избиратели най-вече. Вие сте вредни за общините, които управлявате вече повече от 30 години, които за съжаление са най-бедните в нашата държава. Вие държите една част от нашия народ. Без значение от етнос и религия, защото в България всички ние сме преди всичко и най-вече българи и български граждани. Вие ги държите в тежко политическо робство. Това е истината. Колкото да не ви харесва и колкото да ви боли. И затова сега се цепите, защото вие в желанието си да погълните всичко и всеки и да смажете всеки по пътя си, забравихте най-важно, заради което бяхте създадени. Създадохте се, за да защитавате права и свободи. Какви права и свободи защитавате в момента? Вие се превърнахте в тумор и ще бъдете изрязани от политическата система на България. Аз ви го гарантирам това.